Една година след началото на нашето предаване аз трябва да направя една равносметка за това, кои неща формираха и изсякоха моя мъжествен характер. Нали, Георги? Да. Благодаря ти. И още по-мъжественото тяло. С много труд го изсякоха. Ще ви разкрия откъде се взе този гранитен профил и още по-гранитната мускулатура. Да не показвам в момента, защото ще разстроя. Много го изяде като малък. Както и да е. Ще ви разкрия кога станах истински мъж. Три са личностите, които са ме формирали като такъв. Първият е моя батко, бате Арни Шварценегер. От него се научих да говоря лаконично, да казвам точни думи на точното място, например "Hasta la vista, baby". Колко жени са чули тази моя мъжествена фраза или пък "I'll be back". I'll be back. Колко жени са ми го казвали. Другия ми личностен кумир е Силвестър Сталон. От него научих, че в живота трябва да се боря като Роки, а с Годжи да се държа като Рамбол. Както и да е. А третата личност, която остави неизлечими следи в моето съзнание и заради който оставих неизлечими пари в местната видеотека, ще ни гостува тази вечер. Нашия гост е въплъщението на американската мечта от белгийски происход. Той е безмилостният боец от кървав спорт. Той е унищожителят от универсален войник. Той е неуловимият герой от трудна мишена. Дами и господа, посрещнете Ченгето във времето, авантюристът от приключението, уличният боец Жан-Клод Камил Франсуаз Ван Валенберг или познатия по цял свят екшен герой Жан-Клод Ван Дам! Благодаря ви. Добър вечер. Good evening. Щастлив съм, че си ни на гости тази вечер. Искам да ти представя нашата преводачка Мариана Хил. Искам да ти кажа, че ние сме ти големи почитатели на теб и на твоите филми. В момента те гледа цяла България. И съм сигурен, че много хора се радват за това, че си на гости в България и че си тук. И имам една молба. Просто искам да се уверя, че си ти. Дали може да ти пипна? Той е, уважаеми зрители! Той е! От доста време си в България. Харесва ли ти страната? Много. А не се ли чувстваш малко българин? Два филма съм правил тук. Много време съм прекарал тук. Хората ми харесват много. Чувствам се българин. Много от холивудските екшен герои, знам да речем за Брус Уилис или Мики Рурк, младежките си години са били наистина лоши момчета. Ти къде израсна и какво беше твоето детство? Много добро момченце бях аз. Например? Ако може да ми даде пример за някаква добра постъпка младежка, да речем превела баба през улицата или нещо такова. Всъщност съм го правил и това. Забавно. Моя баща ми даде добро, осигури ми добро образование. И започнах да играя карате, като бях на 11 години. И още от млад започнах да се занимавам с спорта. И добре, имах късмет, като бях млад. Как си реши да отидеш в Америка? На 16 ми хрумна. Исках да стана актьор. И да играя в екшени. Да стана звезда в екшени. И как се случи това? Интересно ми е, защото аз също имам такива намерения. Просто не съм на 16, но... Просто бих искал да се засиля и да отида в Холивуд и да ги разбия всичките. И ми е необходимо малко съвети просто. Може да бъдеш Йол Брунер, примерно. Благодаря.
when you have a dream in Обаче, life, когато имаш някаква мечта в живота си and if you believe very much И- in your dream, много повярваш на тази си мечта, with a lots of conviction, с така много убеденост and you start to say thank и you in започваш да advance си about казваш, the dream, благодаря ти, Господи, за това, че ще ми се сбъдне мечтата, преди да ти се е сбъднала, and it slowly happens. стават. Бавно и полека нещата стават. Yeah. And by the way, Всъщност, the first time we met между другото, първият път, като се запознахме, was at the in a restaurant. някъде в ресторант беше. Да, в ресторант. We did have the same birthday, На един и същ ден, рожден ден. Да, между другото... October 18. На 18 октомври, не така? Да, точно така. Вие Аз се знах ли? четох това. Да, да. Искам само да разкажа. No. I want to check something. Искам само да проверя и аз сега. The guy I met in the restaurant Един човек, когато срещнах в ресторанта, was very happy, много jumping, така подскачаше, laughing. радваше се, нещо to веселеше make се. sure it's Да real. искам да видя дали е истински и той човек, дето Can I- срещнах в can I ресторанта. touch you? Да дойде ли да те пипна да си истински? Ти си това, бе! Всъщност, четох By the way, I в една read книжка, in a little book на коя дата кой известен човек е роден. what famous person was born. Беше при около It was 7-8 about години. 7-8 years ago. И гледам аз скромната си дата, 18 октомври, везнил, равновесен, готин, симпатичен, неженен, мога да ви кажа някакви други неща за себе си, да не е толкова важно. И чета аз, кой е роден на моята дата? И от известните Жан-Клод Ван Дам. Викам си, хубаво е, че един машкар е роден на моята дата. Значи и аз мога да взема от тия качества и да кажа, аз съм мъжествен тип, след като двамата сме родени на една и съща дата. Убие ме, въобще не съм вярвал, че ще се запознаем. На рождения си ден бяхме маса до маса, да разкажа за нашите зрители, и донесаха 2 торти. Да, и господин Ван Дам се заинтересува кой е другият рожденник, и като видя този красив българин, просто унемя и веднага се запознахме. Просто така се случи. Радвам се, че сме родени на една и съща дата. Аз съм чел също, че големият продуцент Менахем Голанд е забелязал, защото пред него си направил шпагат на 2 стола. Така си му направил впечатление. Това истина ли? Yeah. Ми да, Това е хубаво. that's good. I was talking to Само, lots че of people, говорих с in много Los хора Angeles, you know, в Лос-Анджелес. Говорих с directors, продуценти, movie режисьори, star. звезди. And one day I saw И един ден гледам a producer, Menachem един Golan, coming out of продуцент Менахем Голан излиза от a restaurant, ресторант and I made a и му demonstration направих една демонстрация on the street. на улицата. And that's why he gave me a card. И той ми даде картичка. And the next day I was in his office. На следващия ден му бях в офиса вече. But then it was very hard Обаче because много трудно he made стана me оттам wait all day in нататък, the защото office. той ме накара да седа и да вися цял Outside ден the в офиса. office. Той е отвънка, т.е. And I was listening to him on the phone И слушам because как he говори was по with, телефона, full защото meetings, business от meetings. среща в среща влизаше непрекъснато, имаше And I много was работа. waiting at И 1 седа и p.m., чакам 2 1 p.m., часа, 3 станат след обед, 2 p.m., часа, 4 3 часа. And I said, this guy like to И sell. казвам, He's like, той he's a нещо иска да businessman. продаде. Той е като бизнесмен, така се държи. So when I came in И the като office, влязох в офиса му, I start to talk about и започнах да му everything, говоря my за разни life, I неща, want to become a живота movie ми, star за това, and че this искам да and стана that. звезда, And he looked at me филмове. like this. Той ме гледа и вика. And I go, okay. Викам, добре, I добре. need some help. I need to Трябва make ми it in this помощ. country. Трябва някой да ми So- даде рамо в тая държава. I'm very inexpensive. Няма да ти струва много пари. I'll do a film for free. Ще направя без пари филм, ако And you'll make a трябва. lots of money with me. А ти ще спечелиш много пари от мен.